Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Volkswagen Golf 4 с двигател 1.6, 105 конски сили, произведен 2002 година, с монтирана газова уредба Stack 4 Eco. Изпарителът е Томасето Аляска, подходящ за този автомобил. Дюзите са Valtech 30, бързо действащи, под кората на двигателя. Компютъра е Stack 4 Eco. Филтрите са монтирани на лесно за смяна място. Копченцето се намира в купето на автомобила по избор на клиента на подходящо за виждане място с указание на нивото на него. Зарядното, пак по избор на клиента, е монтирано долу на бронята. Бутилката е 40 литра с чист обем 34-5 литра газ. Автомобила се държи прекрасно на газ и е с месен разход 9 на 100 газ. Цената на системата е 1000 лева и се изплаща приблизително за 11 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраве.